Днес Наско Сираков е лидер на синята лавина. Само присъствието му на терена стига, за да вдъхнови съиграчите му за победа. Негов специалитет са фантастичните изпълнения в решителни моменти на срещите. И в тази среща той побеждава армейците с майсторски гол малко преди финала на матча. Френски за мен е като религия. Горд съм, че съм състезател на този клуб, че съм израснал тук. Може би тази любов към клуба ми помага и във всеки един момент, за всеки един матч, всяка една минута, която съм на терена, да се стремя да побеждавам с тази фанелка.